Здравейте. Извинявайте, а да сте виждали една жена с черна къдрава коса? На мотор ли? Не, пеша. Трябва да ме чака тук. Сори, приятел. Всъщност, не е от нашите водещи отзад. А тя в каква каска беше? Мисля червена. А моторка беше? Подобен на твоя бял. Ти към феста ли? Какъв фест? Рокерския. До вечер започва, вече се събираме. А той къде е? Малко по-нагоре. От табелата вдясно. На поляната. Мерси. Мислих, че ще бъдем само двамата. Еми, сега опъвам палатката и ще бъдем само двамата. Кой си ти? Милен? Чакай малко, какво става тук? Аз не те познавам. То всъщност аз не те познам. Защо ме качи? Махна ми, мислих, че си я съборил, защо не те кача? Станала е грешка. Объркала съм се, помислих, че е мъжа ми. Много лесно го бъркаш, беби. Наистина ще стане грешка следващия път. Трябва да ме върнеш обратно, откъдето ме взе. Да, бе. Не мисля, че ще стане. Моля, ти се, мъжа ми ще ме търси, ще се притесни. Звънни, мога да те продаде. Няма телефон. Кофтина, бе. Не, моля те, трябва да ме върнеш. Да те приличам на такси. Пътувал съм 4 часа, изморен съм, искам да пия една бира. Че... Ако искаш, аз да те закарам. Ама след половин час. Ай, пием по една бира. И никога не си се возила на стоп. Не. Как не, нали преди малко се вози? Тя не знаеше. Някой има ли отварачка? Не, пире. А те видим сега как си отвориш. Мислиш, че не мога ли? Айде да се хванем на бас. Айде, ма от първия път искам да я отвориш. Добре, гледай. Леко да не си щупиш ръчичките. Гледай сега какво става. От първия път успя, да. Това ти се получи. Ей, тази отварачки, тази бира. Горяна. Да ти помогна? Опа, тук станеш. Браво, бе. Аз се скъсвам от притеснение, ти се забавляваш така. Ами, никой от тях не искаше да ме върне. Стойте, бе! Къде си ходите? Сега започва купона и кебабчетата, бирата сме набавили. Искаш ли? Песни, танци, след това ще видим какво ще стане, бе. Много се забавно. Ти искаш ли? Да, супер.